27 юни. Търсене на лично освобождение. Аз съм с теб, за да те избавям, казва Господ. Еремия, 1 глава, 8 стих. Бог е обещал на Еремия, че ще го освободи лично. Ще ти дам живота ти за корист. Ето какво обещава Бог на децата си. Където и да ни изпрати, Той ще пази живота ни. Личната ни собственост и притежания няма значение. Не трябва да сме приковани към тях, защото в противен случай ще изпитваме страх, болка и безпокойство. Така изглежда отвътре търсенето на лично освобождение. В планинската проповед се посочва, че когато изпълним поръчението на Исус Христос, нямаме време да настояваме на своето. Исус казва по този повод: да не ви смущава фактът, че към вас са се отнесе справедливо или несправедливо. Търсенето на справедливост е сигурен белег, че се отклоняват от посвещението си на Бога. Никога не търсете справедливост на този свят, но никога не спирайте да я раздавате. Ако търсим справедливост, ще започнем да мърморим и ще си позволим да недоволстваме от самосъжаление. Защо се отнасят към мен по този начин? Ако сме посветени на Исус Христос, няма да имаме нищо общо с това, което срещаме по пътя си, било справедливо или не. Исус казва: вървете твърдо, вършете това, което съм ви заповядал, и ще запазя живота ви. Ако се опитате да го запазите сами, започвате да се отделяте от моето освобождение. Най-вярващите сред нас стават атеисти в това отношение. Не вярваме на Бога, поставяме на трона здравия разум и забождаме с крафица Божието име към Него. Облягаме се на личното си разбиране, вместо да се доверим на Бога с цялото си сърце.